една от важните дейности на секция земен магнетизъм е наблюдението на земното магнитно поле. Това се извършва непрекъснато в уникалната обсерватория, която имаме на територията на нашата страна. Тя се намира в град Панагюрище и следи в непрекъснат режим изменението на земното магнитно поле. Оттам излиза една така информация, която доста често вълнува обществото и за която доста често ни се налага да даваме справки и допълнителни сведения. Това са именно формираните магнитни бури, които се случват от време на време като резултат от слънчевата активност. Напоследък интереса към магнитните бури е много голям поради няколко причини. Основната причина е, че може би хората и обществото осъзнават, че технологичното развитие, в което се намираме, и комуникациите, които са вече толкова важна част от нашия живот, са всъщност много уязвими на това явление, наречено магнитна буря. Ето защо се налага често ние да казваме очаква ли се магнитна буря, формирала се ли се магнитна буря, колко е силен нейният интензитет, колко време ще продължи. В световен мащаб се наблюдава все повече така засилване на този интерес от гледна точка на инфраструктурите, които са уязвими на подобни явления. Така че започва да се предоставят услуги и на бизнеса, който е свързан с електропреносните системи, с дългите кабели, с големите тръбопроводи и естествено най-вече с оперирането на сателити в околоземното пространство. А друго интересно нещо, което ние правим в секция земен магнетизъм, са проучванията на магнитното и гравитационното поле, които се отнасят за различни параметри на геоложките структури, съставляващи, намиращи се така в горната част на Земята. Работите, с които се занимавахме така напоследък и които са най-важната част от нашата дейност, е оценката по гравиметрични и геомагнитни данни на тектонските структури от типа разломи, които са свързани с оценката на сейзмичната опасност. Приложение на интерпретацията на магнитните и гравитационни аномалии също се прави за различни геоложки проучвания, за минерални суровини, за геотермална енергия и за различни инженерно-геоложки задачи. Тук имаме също така поле на изява и това е изследванията на различни площадки, инженерни площадки, свързани главно с летищата и оперирането на самолети, тъй като един от елементите на магнитното поле, дефинацията, е свързана с, знаете, знае се от много време всъщност, с навигацията, затова всеки самолет, освен модерните системи, с които разполага, има на борда си компас. И този компас трябва да бъде калибриран, за да може да функционира и да служи като такава резервна система за навигация. Последната такава инженерна задача, която решавахме в това направление, беше измерване на площадка за калибриране на такива компасни самолети на летището в Пловдив, което ще всъщност приеме и последните така модерни самолети, които очакваме F-16. Още едно интересно направление имат нашите изследвания и приложението на нашите методи, и това е с геофизичните изследвания за целите на археологията. Геофизичните методи са едни от така наречените недеструктивни методи, т.е. прави се проучване без да се нарушава целостта на най-горния слой на Земята и съответно на самите археологически обекти, като се дава така информация за това какво може да се очаква да се открива в дълбочина, къде е неговото точно място, какви са неговите свойства. Така че това са едни от интересните задачи, които ние също решаваме в секцията.